Родопите са най-красивата планина на света. Картали 2010. Нарекохме го Картали, защото карталът е символна птица за района на източния Родопи. Карталът вече е изчезнал като гнездяж вид в страната ни. Това е народното име на черния лишояд. Оставете ни, оставете ни, оставете ни да играем. Ни обичаме игрите, ни обичаме и вас. Ни обичаме всички, но най-много обичаме, но най-много обичаме да играем, да играем. Ла-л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 а. Помогнете ни, помогнете ни да играем, да обичаме игрите, да обичаме и вас. Ни обичаме всички, но най-много обичаме, но най-много обичаме да играем, да играем. Да, вземете си парите, в смисъл, купувате си бланките. Да, значи... Вижте, Лада, виж, открихме. Ние, но е световно застрашение в България намалява много драстично. Последните 6-7 години намаля с 50% популацията. И в световен мащаб намалява много бързо. Thank you.
още няколко човека сме един екип така по опазване на египетския лифият. Правиме доста неща, опръстеняваме. Малките ходихме в Африка, в Мала Азия, да следим миграцията, зимовищата в Африка. По принцип всички хищни птици са си намерили някаква екологична ниша и естествената еволюция ги е направила така, че да не се конкурират по отношение на храната. Орела змия яде змии, орела риба яде риби, осояда яде оси, мишелова яде мишки, ястреба яде птички и по този начин избягват конкуренцията помежду си. Лишоярите по същия начин. Едрите лишояри се хранят с трупове на едри животни, докато египетският лишояр много често разчита на дребни животинки. Много често смачкани животни на пътя, да речем змии, костенурки. И това е една от причините между другото той да е вид, който зимата не се среща при нас, той ходи в Африка. И също така, белоглавите лишаи са социални животни. Т.е. търсят заедно храната си и когато някой намери мършата, почва да вика останалите лишояди. И по този начин стратегията за търсене на храна е на огромни площи, нали, едри трупове. Такава стратегия при египетски лишат няма как да има, защото той не е социален. Той си пази територия като орлите и в рамките на около 3 км от гнездото събира всичко, което може. Картала, той се храни с мускулатура главно, но той за разлика от белоглавия лишат може да каца и на по-дребна мърша. Например на умрели зайци, да речем един белоглав лишат, не би касал на зайка. Докато черния може да каца. И другото, че той е по-малко социален от белоглавия лишат. Пак се търсят заедно храната, но да кажем, че една идея е повече индивидуалист. Тоест много често следва вълците. На много тюркски езици, включая на турски, включая на прабългарски, картала си е бил картал, той е черен лишояр. И някаква символика има така в бригада картали. Нали? Защото картала е изчезнал вид от българската природа като гнездящ. Освен всичко друго, тук е било и последното гнездо на черните лишояри. Именно точно за това се каза бригада картали. Не искаш ли повече? Ето, те ти го направим. Разбираш ли са естетската
мене за това. Да види кой раздава моите. Сигнална окраска, жълти крачета. Значи ли се прави на нещо отровно или отровно? Да, по-добре не пипай. Това е гасен, Ани. Тя обещава, че ще го пусне. На мен ми обеща, че ще го пусне. Ще следа внимателно, защото ако не го пусне... Едната е шипобедрена, другата шипоопашата. При шипобедрената са от двете страни на опашката. Ето като страни е така до кръчета. А на шипоопашатата шипчето е на края на, на края на опашката. Обаче при женската пластрона, черупката отдолу е равен. Е така. А при мъжката е вдлъбната. Е така. Защо е това? Интересни са, че са като бронирани, такива толкова са им твърди люспите. Да. Значи ето го младото, как изглежда. Е така има, е така има ивички. Не. Какво? Само зъбите. Кровата е в главата, е са. Какво си е хвала? Супер. Дай тук на откритото, аз съм... Бояне, пази се. Удръпнете се. Оставаме децата. Бояне. Ей, тук е сега. Не в тама. Бояне, пази се. Чакай. Пускам я. Драка. Монтандони. Да, това е вида Монт... Внимание. Мон вида. Да, тръгнете към мен. Къде е? О! Ето, децата два. Да. Чакай. Аз докато не... Чакай, ме не полежи. Трябва да положиш тук някакъв.